Здравейте, с вас е Йордан Калянчев от Карол с анализ на валутните пазари, както и коментар по менторската сметка, която управлявам за нашите клиенти. Преди да разгледаме на какво се дължи това огромно рекордно движение, на което ставахме свидетели по-рано през месеца и какви изводи да се направим от него, какво да очакваме, не само при евро-долар, но и при други валутни двойки, нека да ви разкажа какво се случи с моята сметка този месец. Ами текущо балансът е $1000 и 43, което очевидно е по-лошо представяне за този месец. Да, ето нека покажа и сайта, ето че след 3 месеца, в които приключвах на плюс, особено добър беше май месец, когато се възползвах от някакво движение при долар-иена. Ето че след тези 3 месеца сега се очертава юли месец да бъде с доста по-лошо представяне. Може би знаете, аз имам правило, когато сметката ми спадне с 6% за текущия месец, аз спирам да търгувам. И ето, че предишния месец съм бил на 10,44, а текущо в момента съм на 3,8%, което си е спад от 6%, така че нека видим историята на сметката. От 12 юли, когато всъщност вече активите ми намаляха твърде много, не съм сключвал сделки, опитвам се да спазвам това правило. Имам само един сел лимит, който даже вече е канцелиран при двойката паунд канадски, при която виждам една наистина доста добра идея. И съм си позволил да сложа този сел лимит, въпреки че този месец съм вече на минус 6%, защото става въпрос за една много дългосрочна сделка, която би трябвало човек да се възползва от нея, независимо моментното състояние на акаунта. Поне при мен, за начина по който аз търгувам, за моята консервативна търговия, това е начинът по който трябва да се действа. Може да видите какви параметри има. Стоп почти 6 фигури, лимита е дори по-далечен, повече от 10 фигури. Но вчера при новините, които имахме от САЩ, този сел лимит не бе достигнат и тъй като желая в ситуацията, в която се намирам, ако изключвам някаква сделка, то поне тя да е на максимално добро ниво. За момента канцелирах лимита и просто продължавам да следя двойката. Ако има възможност, отново ще взема такава позиция. Ще стане въпрос за паунд канадски, но преди това на какво се дължи загубата ми от този месец. Първо месеца започна доста добре, това е паунд-долар двойката. Започна доста добре, приключих, ето тук се вижда добре на MyFXBook акаунта ми. Вижте как балансът скача от 4,33% на 9,66%, само с един замах, така да се каже. Това се дължи предимно, даже основно, на една позиция при паунд-долар, която имах от край време. Сега ще я намеря в историята. Не. Да, ето я. Всъщност тази позиция е с печалба 4 фигури и половина. Успях да продам от върховете на паунда, даже исках да направя позицията двойна, но няколко пипса не ми достигнаха за това. И излязох тук. Защото това движение, вижте, тук бяхме близо до дъното, това движение, така да се кажем, полуплаши, беше доста по-силно от всички минали дни. Така че тук реших, че може да започна корекция, че е време да се взема печалата от 4,5. И естествено това беше грешно решение от моя страна. Времето за тази информация приключваше, но все още имаше някакъв шанс. Този шанс ми се видя твърде малък, защото трябваше следващите дни буквално пазара да се изсипе с рекордни темпове и си мислех, че това няма как да стане. Уви, именно това се случи. И изтървах може би още около 2 фигури, при което ще да бъде достигнат и моя най-далечен таргет около 1,50. Но било каквото било. По-важно е да видим какво се случва след първа, какви решения може да вземем за търговия. При паунд-долар и при евро-долар ситуациите са подобни. Аз предпочитам да гледам евро-долар, даже в известна степен вече успях да се възползвам тази моя идея.
Тук мисля, че имаме един импулс, който има първа вълна, съвсем малка, микровълна, така да се каже, с една неправилна корекция след това. А, Б, С. Тя приключва тук. Нека сложи една линия, да се ориентираме по-добре. Тази корекция приключва тук. Втората вълна от импулса приключва. И имаме трета вълна, удължена най-вероятно, която приключва тук, около 32.08 и ставаме свидетели на тази голяма корекция. Какво може да търгуваме тук? Ами, ако този сценарий е правилен, не трябва цената да допира тези стойности 29.48, нека за всеки случай казвам 29.45. Така че, всеки път, когато цената се доближи до тази линия, достатъчно може да вземем позиция, например, ако отново дадем на къде би било добро ниво, примерно на 30.45, ако отиде пазарът, може да вземем горе-долу позиция с една фигура стоп и таргет над фигура и половина. Тези от вас, които имат идея за още по-дългосрочно движение, могат да сложат и по-далечен таргет. Най-добрите възможности за тази идея бяха тук. Успях да се възползвам в известна степен от тях, но виждате, че сметката ми е все пак надолу. Тоест нещо друго е изяло пък печалбата от евро-долар, която съм направил. Това друго нещо беше долар-иена. Тук всъщност имаше една много примамлива консолидация, един триъгълник, който беше повече от очевиден и продължи доста време. Очаквах, пък и може би много от вас са очаквали, когато той приключи да имаме едно страхотно движение, което без никаква корекция да ни отведе няколко фигури нагоре или надолу, зависи от посоката на пробива. Така че когато имахме стойности над това връхче, след това и над това, аз взех голяма позиция, тя известно време беше на 30-40 пикса печалба, но ето, че цената направи доста неприятен номер, върна се отново тук, само за да ни подскаже, че може би все пак посоката е надолу. Уви, отново компенсира с една дума и тук се формира някакъв триъгълник и стана нещо, което поне лично на мен ми е много трудно да го преброя. Не се и не имам. Просто една ситуация, която нямаше как да се изиграе, но това беше доста коварно. В момента предпочитам да не търгувам тази двойка, дори и по други сметки, защото просто тук е доста неясно. Все пак си мисля, че посоката би трябвало да е надолу. Може би тази тривълна корекция А, Б, С е приключила тук и сега ще видим едно поевтиняване към, дори може би към 98.20. Но минималният таргет би следвало да е 98.86 и 9, може би. Така че тук съм по-склонен да очаквам движение надолу за слаб долар и по-добра идея обаче виждам при долар канадски. Тук е единствената позиция, която съм си оставил. Всъщност, когато се изпълни това мое правило за минус 6% и край на търговията, аз не вземам нови сделки, но ако съм дал шанс на добри нива на някоя друга сделка, оставям отворена естествено, защото де-факто нищо по нея не се е променило. И просто не вземам нови сделки, не увеличавам риска, но ако анализът на тук на времето е бил правилен, се очаква от тук да има някой долар печалба. Това е идеята ми тук, ами тя ми хареса особено много. Тук отново има една ending формация според мен, която изглежда горе-долу така. Първа, втора, трета, четвърта, пета и сега вече тя е приключила. Очаквам, ето вижте, тук съм си отбелязал с червени линии. От гледна точка на време е добре цената да не допира тази линия, преди да достигне минималния таргет, който е 1.0140. Тоест, ако ендинга се изпълни перфектно, трябва съвсем скоро да видим едно такова движение, много рязко. Най-вероятно няма да стане така, но все пак очаквам тази фигура да се окаже правилна и може би с нарушаване на перфектното правило за време ще стигнем все пак до този таргет. Тук имаме, освен този ендинг, имаме и ситуация от по-големите графики. Тук имахме един връх, срещу който можеше да се играе. Точно това са нивата, когато имаме важен връх на седмична графика, примерно, където очакваме на по-малка графика да се формира някакъв ендинг. Така че тук продавах,
с идеята, че тук консолидацията ще продължи и че ендинга ще се изпълни. Все още не е късно да се играе тази формация. Моя стоп е на 62% от последното движение. А таргета, виждате, е доста далеч. И накрая, нека да разгледаме и една друга много интересна двойка, която честно казано съм изтървал моментът да се търгува и затова, разбира се, ме е много яд да си призная. Защото тук имаше една перфектна конфигурация за моя стил на търговия, която просто поради това, че тази двойка е малко по-непопулярна, по-екзотична, изглежда съм изтървал и доста по-късно съм видял тази възможност. На 4 часа не виждаме нищо особено, но ако минем на седмична графика, вижте какво се наблюдава тук. Една консолидация, която многократно е отивала на най-големите си граници и е предлагала с много малък стоп да се вземат позиции с идеята тази консолидация да се продължава просто в рамките ограничени от тези две трend линии да се движи цената. И тук даже имаме и тест на 200 средна на седмична графика. Не прави цената нов връх над тези нива. Съответно преди това тук не е направило дъно под тези нива. Тоест консолидацията е в пълна сила и се е искало тук само да продадем със съвсем малък стоп и с огромен таргет. Още повече, че имаме вече 5 вълни на този триъгълник, имаме силно движение преди това, след което А, Б, С, Д до тук и последно Е. Тоест напълно нормално може да очакваме цената скоро да достигне 1.4830. Просто защото този триъгълник вече има необходимите вълни. Така че аз съм изтървал най-добрия момент, но това, което може да се пробва е на по-малка графика. Отново имаме силно движение, корекция. Може би това е импулс в 5 вълни, първа, втора, трета, четвърта, пета сега да очакваме. И може да се играе срещу застъпване на тези вълни или още по-добре срещу някакви, примерно 62% на цялото движение, защото не се знае дали импулсът пък не може да се преброи така. Първа, втора, трета, четвърта, малка вълна, пета. Това е непрепоръчителният вариант за броене, но също до някъде е възможен. И така че хвърляйте по едно око и на тази двойка, по-дългосрочната от вас. Тук наистина е имало страхотен шанс да се вземат къси позиции. Не е късно да се намесим, все още параметрите са доста добри. Аз дори, ако имам възможност, бих играл с стоп около 4-5 фигури и таргет около 10. Просто да съм сигурен, че ако тази консолидация запази своите рамки и все пак бъде пробита надолу по посока на тренда, което е по-голямата вероятност, аз ще мога да се възползвам. Нека в края на този коментар да спомена и за още нещо. Направих междувременно и един фундаментален анализ. И това е причината толкова често да не съм снимал видеоанализ за Форекс пазарът. Виждам, че колегите са публикували междувременно и някои други статии в блогът на Карол, karolblog.bg. Добър инвеститор ли е маймуната? Едно интересно заглавие. Лично аз още не съм прочел тази статия за какво точно става въпрос. Но ето, че колегата Георги Георгиев, който също търгува и на Форекс и повече дори и с акции на международните пазари и на българския пазар, е публикувал една интересна статия за Япония, какво да очакваме с йената, с японския индекс. Ето е моята статия, за която исках да ви спомена. Да очакваме ли нова финансова криза скоро? Един въпрос, който много анализатори се опитват да дадат отговор на него. Реших да представя и моето мнение. Тази статия е в 3 части. Вече са готови първата част, в която, както виждате, съм представил подробно числа от моят анализ, не просто някакви сухи изводи. Разглеждал съм и ETF-и, които съответно показват как се представят различните сектори, брутния продукт на САЩ, изводи по години, така че съм се постарал да бъде доста по-подробно. Още така ми хареса как се развия анализът в втората част. Той пък беше за развиващи се пазари. Отново една много интересна тема. Представил съм много интересни сравнения, графики, които аз съм
изготвил. Разгледал съм и няколко предни въпроса за това дали, що ме развиващите пазари сега падат, да очакваме скоро и по-сигурните активи, като например индексът на САЩ S&P 500 да ги последва. Ще видите какви са изводите ми от тази статия, ако все още не сте я прочели. А скоро очаквайте и част трета. Една част, която, въпреки че става въпрос за технически анализ, областта, в която съм силен, се появиха доста спорни въпроси, които искам да уточня, може би и с мои колеги, а не сам. Така че, скоро ще завърша и последната част от това изследване, част трета. От въпроса дали да очакваме нова финансова криза, надявам се това, което правя за вас да е не само интересно, но и полезно и така да ви дава някои добри идеи и неща, върху които заслужава да помислим. Добре, това е за сега от мен. Пожелавам успешна търговия на всички, независимо дали търгувате предимно на Форекс пазарът като мен или избирате повече търговията с акции. Възможности има навсякъде. Важното е човек да е готов да ги грабне, когато те се появят. Всичко хубаво от мен.